изключително родопско село Дорково. Добре дошли на гостите и на тези, които са от близкия регион. Това е едно вълшебно място, свързано с историята още от палеолита. Може би знаете за музея на науките. За крепостта, която е съвсем наблизо, която е последната паднала от турско робство. Знаете, че тук е много силно развито овцевъдството и до днес, което е причината аз да идвам тук от малък. Защото съм председател на Националния клуб Българско овчарско куче и той е най-старата жива частица българщина. Не го подценявайте, този факт е много важен. Заедно с любовта ми към овчарските кучета, аз заобичах и народните песни. И затова искам да ви изпея, извън програмата, аз не съм певец, искам да ви изпея една песен, която малко ще ви изненада. Песента се казва "Девойко Марикубова", но е друга девойка и друга песен. Доста по-различна от тази, която всички знаем. Сега ще помоля озвучаването да ми включи това, което поисках.